Нека да разгледаме Радев по-подробно и да ви покажа какъв двуличен човек е. Може и да не ви хареса истината, но тя е подкрепена с видеофакти. Ето двуличникът Радев на международно ниво. На икономическия форум в Санкт-Петербург пред Путин Радев играе ролята на русофил. Ето, убедете се с очите си. Десетилетие по-късно, през 1878 година, от Русия България получи свободата си, за която загинаха хиляди руски войници. Това ние, българите, никога не забравяме. След това на икономическия форум в Делхи Радев играе ролята на русофоб и нарече Русия брутален агресор. Ето, убедете се с очите си. And I do believe that the Russian brutal aggression against Ukraine has profoundly changed our thinking, our perception what does solidarity and neighborhood mean. Друг пример за двуличник на местно ниво в България. Докато беше президент, беше твърдо за референдум за българския лев. Ето, убедете се с очите и ушите си. Затова внасям в Народното събрание предложение за произвеждане на национален референдум с въпроса: съгласни ли сте България да приеме единната европейска валута евро през 2026 година? Сега, когато ще прави своя партия, пак обърна позицията си и сега е за еврото, и както чухме от него на Софийският икономически форум, гръмко ни обещава още по-голяма интеграция в еврозоната. Ето, убедете се с очите и ушите си. Има един най-важен фактор, който ще спомена и сега, но тепърва ни предстои изключително сериозна работа да започнем наистина да се интегрираме в Европейския съюз и еврозоната. Сега вие, където ще гласувате за Радев, изберете си кой от тези всичките искате. Румен Радев, който е русофил. Румен Радев, който е русофоб. Румен Радев, който е за лева или. Румен Радев, който е за еврото. Помислете за кой Радев ще гласувате.